Искахме спрях на другото видео, но без това ще махнем тази търва, като много прети. Не чак толкова. Найде, дай! Хора! Чакай! Ама не, густи! Ами тара хората на бързо. Няма, то се вижда, Габриели. Само аз бия за спити и само бачиш гай. Айде, само и аз искам и ти на Варди. Добре. Айде. Хора. Ей, тук съм. Камерата. Всичко. Види се всичко. И ще се обаче вратата. Не, бе. Така, хора. Готови са. Давай, Наре! Ти биш! Ваня, гледай. Не, аз съм. Аз ритам първи! Аз бия първи. Добре. Дай, бати Педро. Давай. Дай. Гол! Но. Гол на лавата, пара! Айде, аз съм. Онова е гол! Аз съм. Отдалеч. Не се питай, Педро. Гол! 2-0. Се брои, нямам там дълги ръце, не се брои там. Добре, пак от начало. Там да се смени. Аз пак бия. Юх! Кафе, Започва се, гол. Няма. 3-0. Не сме 3-0. 2-0. Абе, 3! Габи, ти! Чу! Нямаш, Габи. Ана! Дай. Мале, Габи, ти си 0, аз от 3. Гол ли? А? Гол, 4. Габи, чакай! Гол. Аз имам почка. Аз имам чек с машина. Бати, котката. Айде ми бия камерата. Ай, Габи! Гол! Аз съм 5! Ти си 4! 5! 4! Ома, няма очи, нали карах 4, сега съм 5, де? Габи, не дай да ще си учил. Но наблизо, нямаш го. Това не е гол, не се брои. Дай. Това имаш сега 1030 точки. Габи, нямаш! Аз също съм свободно. Нямаш. Нямаш, Габи, но! Дай ми, папи! Чакай, Наде. Гол! Няма. Гол е! Виж къде, ти удари право. Добре, дай пак.
Jangan. Nih. Jangan. Sampai Tri. Ma quello Gabi cerita betul dia kah? Terus hitam. Petri. Siapa masih? Tu kau terus. Dora Petri. Siapa sih? Tu kena sabri betul palar. Guru. Nih. Let's go. Let's go. Nih. Yuk. Alima. Dai pag. Dai pag. Dai. Ai Maria. Ai, tunggu. Dai. Essa подавка. Скоро подавка. Надо подавка. Надо подавка. Надо подавка. Подавка. Надо. Андре. Айде, ма. Айде. Подавка. Надо тебе там подам. Дай ми Pedro. Подам. Pedro. Moleque Gabi, né, senhor? Дай подавка. Olha, gente, podawki. Daj, Gabi, lej. Podaj, Dobra, podaj. Podaj. Подай на мен! Ja, Сашка, дай. Подай ти! Подай! Ето. Ето, подата. Подай. Пачу-чу-чу-чу!